Can you feel it? Cause I've got it. Cause I can feel ya. The funky rhythm. I gotta give up. Да се представя отново, аз съм Елица Александрова, работя в Ubisoft София. Имам около 13 години стаж в гейм индустрията, като 11 от тях са в Ubisoft. Стартирах като саунд дизайнер и в момента, в зависимост от нуждата на проектите, изпълнявам и двете длъжности, и композитор, и саунд дизайнер. Искам да благодаря специално на организаторите на това събитие, на Sound Ninja, на E-Music, на Бар Петък и специална Венци, Венко, за поканата. Благодаря. И понеже това е една доста специфична тема, искам да попитам колко от вас в този хубав бар са геймъри. А колко от вас са музиканти, които по някакъв начин се занимават, творят музика? Добре, музикантите сме повече, шегувам се. Така, понеже изключително е кратко времето, с което разполагам, бих искала така много стегнато да застегна основни неща. Първото, което е, според вас има ли разлика между филмовата музика и музиката за игри? Ако искате, после ще си говорим. Направо ще ви кажа, понеже съм получавала отговори, еми да, музиката в игрите е един луп, който си го пускаш и той се цикли. И това е разликата. Всъщност има доста прилики, но бих искала да кажа, че основната разлика това е свободната воля на играча или на този, който наблюдава. Например, ако вие сте в кино, вашата свободна воля може да реши, т.е. вие може да решите да изгледате филма или да си тръгнете. Това е, с което може да въздействате на филма. Докато в играта, в зависимост от игрите, разбира се, но в съвременните игри човек, който играе, е поставен често пред много избори. И тези избори се управляват главно от код. Страшно много код стои зад всяка една игра. И този код съответно събира компонентите на играта, т.е. не само музиката и саунд дизайна, ами визията, анимацията, левел дизайн и страшно компоненти, които се сглобяват в едно. За да бъдете вие композитор на игри, не е достатъчно, т.е. първо условие вие да, естествено, да имате образованието, да кажем, или пък средствата и таланта да го правите, но другото е, има изключително много техническа работа във връзка с нещата, които стоят зад, в бекграунд, зад това, което се случва. Като пример, например, аз като играч мога да избера, примерно, да се разхождам из света, да се любовам на прекрасния свят. Много често тези светове са много красиви. Или пък да се сбие с някой. Ако се сбие с някой, битката ни може да завърши по много начини. Примерно да ме нападнат още няколко човека. Или аз да избягам. Или като се бия да победя. Или да загубя. И всичко това нещо трябва да бъде илюстрирано с музика. Което означава, че кода управлява, знае и казва точно в даден момент какво се случва в играта. И съответно композитора се съобразява с всичко това, като музиката, която е написана, трябва да бъде абсолютно адекватна и да минава възможно по-флексибъл, така да се каже на български, по-така незабелязано, да няма дупки, да няма много резки контрасти. За мен е добрият дизайн на музиката е дори повече от 50% от това музиката просто да бъде хубава. Защото съм чувала много хубави игри с хубава музика, които обаче просто музиката не е поставена по правилния начин или не е адекватна за действието. Така че човек, който пише музика за игри, трябва да бъде отначало много запознат с сценария на играта, още на хартия. Да просто да знае какво ще бъде действието, както примерно в филмовата музика, чете се сценария. След това този сценарий в игрите обикновено претърпява страшно много промени. И вие имате един първоначален план, но с течение на времето той се
лекичко се така размества. Също ми се случвало да напиша нещо много яко и да трябва обаче да го изрежа, защото нуждите на играта вече не го... няма нужда от това. И в този смисъл няма никакво място за его, т.е. композитора трябва да бъде максимално гъвкав и дори да прецени, че материал, който в момента му е изрязан, той не е бил напразно. Просто това е нещо, което може да остави настрани и следва да му послужи в един по-късен етап. Случвало ми се и това. Така като казвахме за качествата, освен, разбира се, по възможност бих препоръчала хората, които пишат музика, да знаят нотите, т.е. да имат някакво образование. Имам познати, които пишат музика без, само с помощта на софтуер, но рано или късно, ако вие, примерно, станете успешен в това, нещата ще почнат да растат и в един момент просто ще се наложи, примерно някой ще ви поиска да направите нещо за оркестър. Защото много ви харесва, но иска да включи и оркестър, ще трябва да пишете ноти или да се свързвате с аранжори. Въобще става сложно, така че може да се веде все пак човек да, дори да е почнал любителски, да се образова междувременно. И другото, което е работата в екип, това не е на последно място, защото наистина имаме непрекъсната връзка с художници, които имат мнение. Всички хора имат мнение и по някакъв начин трябва да изградите заедно нещата. Също така, като съм говорила с хора, които не са запознати с практическата част на музиката за гейм, за игри, работи се с много специфични софтуери, два основно. Единият е FMOD, другият е WISE. Те са специално WISE, много могъщ, бих казала, софтуер, който наистина може да управлява звука по много хубав начин. Във връзка с взимането на избори, някой би попитал добре как да си напиша парчето, да кажем, на битката, така че то да даде всички възможни изходи. Има два основни начина. Единият е, когато написвате един голям трак и после го режете на парчета или просто в една и съща тоналност, вие си правите отделните лупчета за конкретното, да кажем, нападение с един, когато нападне един враг, когато те нападнат пет човека, когато бягаш и така нататък. И после само се свичват между тях. А другото, което е също популярно, е писането на леери, т.е. да кажем, когато стане най-напечено в битката, започваме да строиме нещата с малко инструменти, след това надграждаме с още и още, накрая се включват много ударни, брас секцията и флейти, въобще нещо, което дига напрежението, но да кажем, леерите просто могат да се наслагват един върху друг. Това са специфични неща също. И също бих искала да кажа, че е възможно това нещо да се постигне в България. Тоест, според мен гейм индустрията в България те първа е в зародиш и има място за хора, които бих искали да се развиват. Възможно е и дистанционно да работите с чужди фирми. Имам близки, които ми познати, които работят по този начин. Така че не е необходимо да изходите цялата чужбина, за да научите всичко от чужбина. Нещата са изключително достъпни. Информацията в интернет е изключително достъпна в момента и човек може да учи по всякакъв начин. И сега бих искала малко да ви разкажа, да ви въведа в моя свят. Преди 11 години, когато Ubisoft София беше съвсем млада фирма, ние работехме за една фирма, която се казва Nintendo. Не знам дали някой от вас си играл на такова нещо. Това е DS. Виждате ли говорителчетата тук колко са мънички? Значи, това е нещо, което, между другото, японците постигат невероятен успех с управляването на MIDI и качеството на MIDI, което получават. И с тези конзолки в началото се работеше наистина само на MIDI. След това излезе 3DS-а, който вече позволяваше MP3-ки. След това PS Vita и така нататък до вече по-големите конзоли и компютри,
които позволяват, които имат достатъчно памет и позволяват много, имат много възможности. И така, в началото започнах с, разбира се, с игра за момиченца. И бих искала в това видео, с което ще чуете, ще чуете разликата между звука на MIDI-то и останалите. Това е една песен на Хана Монтана, която ме накараха да извадя на MIDI по слух, за да се получи същата музичка вътре, която звучи по този начин. Това, което направих. Тъй като нямаме и глас. Така че това бяха моите първи стъпки, след което естествено продължихме с разкрасяването. И тук вече обаче имаме MP3-ка. Това е трака, който нормално е свирен. И след малко ще го почуете как звучи пред конзолата. Но все пак това вече не е MIDI. Не искам да обидя никой, който се знава с MIDI, но това е реалният звук. Това е една от любимите ми игри, Ghost Recon Shadow Wars. Тя беше пак за 3DS. За музика. Музиката в игрите, не искам да разочаровам хората, които пишат музика, но тя в някакъв смисъл има приложна функция. Тоест, има също така и саунд ефекти, които правят цялата картина на играта и допълват чувството. И много често, като сме миксирали за последно някоя игра с колегата, който се занимава с саунд ефектите, обикновено спориме сега тук, кое трябва да се чуе повече. Нали, аз естествено клоня към музиката, той клони към саунд ефектите, защото просто това е работило, това е вложило. И така има доста интересен подход напоследък в игрите, особено в по-големите игри. Търси се ефекта на това не е една постоянно звучаща музика, която нон-стоп звучи в ушите ви. Музиката, която идва от самия свят. Например, ние сега сме в бар. Ако това е една игра, ще пуснем една хубава музичка и тя така лекечко в бекграунд ще си. Или пък ще поканим певица, която ще пее на живо. Или да кажем, ще се разходиме и с нивата от среща и там някой си човек ще пее. Или ще влезем в църква. Ще попадем на служба и там ще чуем Кирия Лейсон или някоя друга, да кажем, църковна песен. Изключително ефектно е музиката да бъде поднесена и по този начин, защото тя създава чувството на ненатрапчивост и на живост в самата игра. И така, тук свършват мъките ми с MP3-ките и отиваме нататък. Това е една игра за мобилни приложения, която сравнително скоро излезе.
Всяка игра има... Благодаря. Също така композитора може да пише и както игри за... както момчешки игри, така и момичешки. Това дали си мъж или жена, в смисъл аз като съм жена, нали, не би трябвало да въобще да... В смисъл, композитора трябва да може всичко. В този случай играта е детска и съответно предполага един фантазиен свят. Съответно композитора си представя с какви инструменти ще пише, подготвя се. Аз лично използвам много арфи тук, такива гласове и така. Да минем нататък. Нещо вече по-батално. Това е Assassin's Creed Rogue. Имах доста предизвикателства. Първо, че за кратко време трябваше да се направи. Второ, нямах оркестър, с който да го направя, а пък искахме да бъдем в стила на останалите Assassin's Creed, който е играл, знае за какви композитори става въпрос. И това, което имах възможност да направя, да наема конкретни, фирмата да наеме музиканти, които аз преценя и да ги запишем в нашото студио. И целта ми беше да направя такъв микс между софтуерните инструменти и живите, че накрая никой да не може да каже, това не е записано с оркестър. Да не може хората да разберат. Сега, понеже ми зададоха въпроса, вие за само за живи оркестър ли сте или само за софтуер, аз съм и за двете. Първо, че зависи много от играта, защото има и чисто игри, които изискват битбокс, да кажем, или нещо супер синтетично, или само класически, но винаги за мен е микс между двете е най-добрият вариант. Съответно, нищо не може да замени истинския инструмент, особено истинската цигулка и гласовете. Гласа и цигулката, според мен, задължително трябва да са живи. Или поне аз не съм попадала на добър софтуер за цигулки. Така бих искала да ви кажа за приложението на музиката като нещо, което е в околната среда с това видео. Тук се намираме в Лисабон, в една църква, която след малко ще бъде унищожено от едно грандиозно земетресение и това е исторически факт, между другото. А този Агнус Дей записахме в нашото студио.
чувате, че той не се натропва, той трябва да бъде част от околната среда. И така нататък продължава. Следващото видео искам да покажа една битка с кораби. В битката с кораби имаме страшно много духовни изстрели. Гласове, които говорят. Трябва да се чуват какво говорят. И музиката хем трябва да подгрява действието, хем не трябва да пречи. И така нататък. Тук също идеята ми беше да не се разбере, че това е само софтуер. Мисля, в случая тук наистина всичко е софтуер. Една от последните игри, над които работих, е Assassin's Creed Origins. DLC-то към нея. Като основната игра беше писана, музиката е писана от Сара Шакнер, не знам дали я познавате. Тя е доста известна. И беше голямо предизвикателство за мен, защото от една страна аз трябва да продължа нейната линия, така че да няма много голяма разлика между това, което аз съм написала и тя, което означава, че абсолютно съм изследвала всичко, цялото и творчество в Origins. Освен това трябва да надградя във връзка с действието, което изисква нашото DLC. И тук беше интересен момент, че сме в Египет, ние нямаме музика от Египет. Ние не знаем как е звучала музиката в Египет. Ние си мислим, че може би прилича на арабската, но това изобщо не е така. Пред музиканта стои този въпрос да си направи ресърч за такива случаи, в които трябва максимално реалистично да предаде древна музика. А в случая аз направих следното, понеже съм чувала, че царете Хиксоси, които са от древна Тракия, са прескачали от Тракия към Египет и съм с убеждението, че нашите така наречени старинни гръцки ладове изобщо не са гръцки, те са много по-стари. И смятам, че по нашите земи и по в Египет те са просто са имали постоянна колаборация. Голяма прилика в инструментите и просто използвах за тези от вас, които са запознати, точно тези, звученето на тези ладове. Имах голяма трудност с това, че не знам дали знаете, древните инструменти не са били темперирани, който вас знае какво е темперация. Тоест всичкото, да кажем, понеже си купих уд и реших, че ще записам с него, почетох за уда, например, според хората, които се занимават с това, да и арабската музика, октавата се дели на 53 части, а не на 12 полутона. Така че, мисъл, нещата са много, много различни. И затова исках да намеря и съвременния инструмент, който да им помогне. В случая си набавих един синтезатор, който се казва Роли, Seaboard, който е запознат с това, знае една хубава желирна клавиатура. Което е шок в първи момент, докато шок за пианиста. И въпреки, че хората са много скептични към нея, ми свърши страшно голяма работа, защото точно заради това, че не е темперирана, т.е. аз мога да си позволя да мажа и да правя всякакви неща. И малко превю.
на това DLC. Да използвам случая да благодаря на Георги Стрезов, който е сред нас, за неговата библиотека Вутан, конкретно. И за Balkan Ethnic Orchestra, това, което аз лично очаках, за съжаление, той да излезе много, така вече почти завършихме играта, иначе щях да го използвам повече, но моята мечта на българска гайда е там. И още много-много други хубави звуци. И които страшно много ми помогнаха за това да изградя музиката за тази игра. Това са инструментите, които използвах. Три вида кавал, не свира на кавал, просто имаше кавалджия, който свири. Арфа, ут и роли. Интересна комбинация. Но и всичките инструменти много, така съм много доволна от тях. И малко битката с Рамзес. Coming at ya. I just wanna tell you.